И здравейте, хора! Това е епизод четвърти от интернет Survival. Нашата задача сега е да научим за вида. Но продълбере. Това е желязо. Този епизод ще правим портал. Да, чест ще правим. Ще пекна. Добре. Мразя крипай. Нещо, което най-много мразя на света. Се казва крипари. Добре, ще си възстановя и сега ще дойде. Добре, правя го. Тук. Правих тия работа тук. Така. Сега ще направим чест. Iron chest. Não sei, Iron chest. Seja o pequeno copar. Este se vrna quando estiver do core. Всъщност, прави си кофа, да. А, кофа, да. Ще отидем отгоре да напълним зада. Но ще си оставим работите тук. Тук ще лепнем един торч. Тук. И тук. Добре, ще се върна, когато тя горе. Добре, горе съм. Както се вижда. Малко трябваше да вземем глихов и зода. Но няма значение. И докато съм тук, ще побия малко. Край. И овце. И доска. Месото. Ще го изпечем. Това.
Сега ще ми трябва блок брейка. Блок. Блок, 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 блок брейк. Кирпо. Пистан. Ще се върна, когато ти догоре. За да събера. И така, горе съм. Взема ядро. Вземам вода, защото има там. Ще се върна. Добре, взех дървото. Ще вземем се. Тя си бе. Трябва ми роза. Добре, ще се разтърса, не съм на там за роза и ще се върна. Намерих ти при. Въпреки, че не знам за куша ми трябва. Пясък взех малко. Роза! Роза! Yes! Добре, ще се върна в къщата и ще продължим. Добре, върна се. Ще хвам да правим блокбрейкър. Си направим. След като ще приключим епизода. Добре, първо нещо, което трябва да направим е чакол. За дъст. Дъст. Чаркол и камък. Желязо. Добре, ще направя блокбрейкъра и приключвам с епизода. Не, всъщност сега приключвам епизода. И така, харесайте клиповете, абонирайте се за мен и оставете по един коментар. И съжалявам, че съм по 10 минути епизодите, но такъв живот. И чао!